Община Пазарджик беше домакин на научна конференция на тема география и регионалистика, посветена на професор Иван Батаклиев, която се проведе в навечерието на Деня на народните будители. Сред известните имена, които присъстваха, са професор Николай Милошев, заместник-председател на БАН, професор Светослав Симеонов, директор на Национален институт по география, геодезия и география към БАН и професор Петър Петров, председател на Българско географско дружество. В рамките на конференцията беше представена книгата «Професор доктор Иван Батаклиев. Избрани трудове». Предвидена бе специална сесия «Краезнание», където бяха изнесени научни доклади на изследователи от град Пазарджик за града и региона. В тази сесия са включени и 3 ученически разработки на ученици от Математическата гимназия и научно-популярен филм, създаден от ученици от Основно училище Свети Климент Охридски. Дани Коцева се срещна и разговаря с доцент доктор Железов от БАН, който сподели впечатления от конференцията. Разговаряме с доцент доктор Железов от Българска академия на науките, по-специално Института по география, геодезия и геофизика. Едно от знаковите събития за българската географска наука, с която конференция ние поставяме акцент върху проблемите и съвременните достижения в географското знание, но също така и отдаваме чест към един от създателите на българската географска наука, човек, който е роден във вашия град, в Пазарджик, почетен гражданин е на град Пазарджик. Изключително знакова фигура в българската география, която мога да кажа, че и ние, хората, които професионално се занимаваме с география, преоткриваме в неговите изследвания и решихме наистина да отдадеме заслуженото уважение на хората, които са поставили основите на географското знание в България и съответно са дали определени насоки с развиването на цели направления в географското знание и с които неизменно ние, не само като географи, а и като българи, трябва да се гордеем. Предполагам, че ще дойдат много специалисти в областта. Какви са основните акценти, които ще се набележат на самата конференция, която ще е 2 дни? Конференцията е 2 дни. Значи, освен на традиционните сесии по физическа и икономическа, политическа и социална география, които традиционно има в тези в географските конференции, приносите на професор Батаклиев бяха безспорно откроени последните 15 години в областта на антропогеографията и политическата география, но сега чрез тази конференция ние ще поставим акцент на неговите големи постижения и в областта на физическата география. Изключително така съм радостен, че в конференцията се осъществява в партньорство с община Пазарджик и Българското географско дружество. И поради тази причина има една специална сесия на 31-ви, която е и последната сесия от конференцията, която е сесия Краезнание, където ние даваме възможност, даваме трибуна на местните учени, местните изследователи. Тук искам да поздравя пазарджишката училищна общественост и хората, които са в образователната гилдия на град Пазарджик, че с един изключително голям ентусиазъм подходиха към конференцията и в тази сесия Краезнание има и 4-5 доклада, които са на ученици от град Пазарджик, от училищата, основно училище професор Иван Батаклиев и първо училище Свети Климент Охридски. Направили са и специален филм, който е посветен специално за конференцията на живота и делото на професор Батаклиев, който аз не можех да откажа да включа в програмата на конференцията. По време на конференцията се навършва точно 1 година от поставянето на паметната плоча на къщата, където е живял професор Батаклиев в периода, когато е изгонен от Софийският университет и интерниран в град Пазарджик. И не на последно място ще кажа, че в конференцията, освен на интегриране на местни общности, на местната администрация, участват и хора от различни бизнес и неправителствени организации, т.е. фирми, които работят в сферата на географските информационни технологии. Така че конференцията в този си аспект е уникална по отношение на форматите на научните конференции в България, тъй като тя не интегрира само учени и хора, които се събират и говорят на един абстрактен специален език, а интегрира широко и местната
общественост и също така и хора извън общността на академичните среди. Ами, изключително съм радостен да покажа, буквално днес излиза сборникът с докладите от научната конференция. Преди около месец излязоха избраните трудове на професор Батаклиев, едно луксозно издание, на което предполагам, че ще има след няколко месеца официално представяне в град Пазарджик. А нашето академично списание "Проблеми на географията" предвижда до година, първият брой за следващата година, да бъде тематичен брой, посветен на конференцията и на професор Батаклиев, и също с една част от трудовете, които по-късно пристигнаха от времето, да бъдат включени и издадени там. Изключително приятно ми е да кажа, че покрай избраните трудове намерихме една от неговите публикации, която липсваше даже в Народната библиотека, и Свети Кирил и Методий. Намерихме от колекционер, антиквар, и буквално я спасихме от разпадане, защото страниците при разлистване се разрушаваха. Така че наистина процеса на конференцията и работата беше едно приключение. И ви желая успех. Благодаря. Аз също благодаря и искрено се надяваме, нали, чрез вашата медия да популяризираме не само конференцията, а и личността и ученият професор Батаклиев. Благодаря.